Един бърз челендж ще направим сега днеска, да не е като за без нищо, че не съм качвал от много време. Тук в CTF един челендж съм си харесал. Името му е Скефи, Пачинко. Викам, че да видим за какво стана въпрос. Естествено аз съм го разгледал и съм проучил какво се случва преди това. Общо взето тук сървър е глупав. Не запазва стейт, няма CSRF реплей защита. Сега ще видим за какво става на въпрос. Само ще си копирам линка, защото не ми харесва на Chrome как работи. Debug таба. Аз съм имал допир и друг път с такъв сайт, само че естествено не беше на PicoCTF.net. В Морско ни бяха давали да се разправяме с един такъв сайт. Това мисля, че пресъздава работата на диода. Тия точки по принцип сега трябва да се навържат. Може да се връзват само от горната страна. Нали, интересен факт. Отдолу не можеш. И може би това е работата на диода. Защото може да влиза само от едната страна. Какво се случва сега с този сайт? Значи, по принцип, когато изпратиме някакъв request или когато пуснем един пост с това, което сме направили, ние общо взето нищо не сме направили, защото не сме вързали нищо. Тук само две точки съм вързал. Обаче това няма никакво значение. Сега дали ще ги вържа до края, дали няма да ги вържа. Сървъра не следи игровото състояние, не те кара да минеш на нова играта, не пази никакво вътрешно състояние или прогрес. Аз в принцип даже тук не мисля, че браузъра ни трябва. Ние това нещо можем да го направим и през терминал в Linux. Няма защита от спам, значи аз сега мога пусна, ако искам 1000 реквеста сега мога пусна. Няма да стане абсолютно нищо. Не мога да намеря къде е бутона, къде да ги ресендвам, защото можеш да го спама. Тук общо взето може да си го спамиш все едно, че копчето на тостера. Може да си ги разцъкваш, да си ги правиш, нищо няма да се случи. Респонза не зависи от сесията. Това означава, че сървъра не гледа кой е потребителя, то браузър не е нужен изобщо. И през Postman може, и през Curl, и през каквото си избереш можеш. Може и през часовника сигурно. Не знам само как ще стане. Така, общо взето, ако инпута изглежда както трябва, на нас ни връща. Точно заради това нещо сървъра е спънат, защото тук работи само бекенда. Искам сега да видим респонс какъв е. Тук разбрахме, че е грешен, тук е грешен, тук. Така, за сега са само грешни. Добре, значи продължаваме. Още един път грешен. Още един път грешен. Още един път. Това нещо сега може да си го правиме. До утре общо взето. Няма да се случи нищо, защото не ни блокирва. Интересното е обаче, че все още не ми е дало. Оп. Даде го. Значи колко реквеста пуснахме до тук? Това са 17 реквеста. Не съм сигурен дали е твърде много, за да ни блокират. Общо взето зависи, сега може и да ни блокират. Получихме флага. Не ни е следяло състоянието на играта. Първия път разбрахме, че всъщност имаме грешен отговор.
Обаче ние продължихме със същия отговор, просто да го разсендваме и общо взето получихме флага. Поставяме го, пускаме го и сме готови. Това беше.